Здравейте! Ние сме семейство Иванови и с тази поредица от видеа ще ви направим част от нашето приключение как превръщаме една стара къща в мечтаният за нас дом. Приятно гледане! Сега да покажем и почти готовата стая, която е на финна шпакловка на повечето стени. Пода е на всички стени? Не са всички. Едната няма, защото ще има... Да, тази стена, която реално не е, ще бъде с ламинат на нея, затова не е на финна шпакловка, няма нужда да се хабят материали. Пода, както споменахте, е същия, като на целия етаж. Една напълно нормална стая 3,50 на 3,50 за спалня на едно дете. Тази стена не е изцяло финосана и зашкурена, защото цялата ще бъде в ламинат. Няма нужда, както казах, да се хаби материал. Останалите стени са на стъкло, финни, зашкурени, готови за боя, настилка и така нататък. Тавана ще представлява, виждате периферията, която сме оставили. След това ще има 10 см до стената таванче. На 10 от стената паднало, в което ще се скрият пердета. Останалото ще бъде изцяло облечено с LED осветление скрито. Ще ви покажем. Вижда се и конструкцията отгоре към гостната. Ето това са въпросните плоскости, с които сме обшили и долния етаж. Там сме започнали вата. Изцяло вата ще има и на тавана, за да бъде къщата максимално шумо, термоизолирана и така нататък. Затова заложихме и на хубава дограма. Тук не се чува нищо, въпреки че тавана все още не е затворен. Къщата е отворена, както видяхте нататък, но тази стая дори без врата и без нищо е изцяло шумоизолирана. Тук отпред, пред цялата къща ще има веранда с едно предверие към входа. Ето това, което виждате издаденото, може да го покажеш и отгоре. Тук ще извиеме стълбите за гостната. Умишлено ключовете направихме малко по-високо, лично ме дразни стандарта, който е около 1,20, ако не се лъжа, идват доста ниски. Това е премерено и малкото ни дете, което ще може да ги достига с лекота. Премерено е, те са на около 1,40 контактите, ключовете и на 65 см контакти. Виждате тук тръбите, които излизат за радиатори. В по-нататъчни клипове ще споменем какво сме избрали за отопление на къщата. Горе-долу за сега е това. Здравейте! Вчера довършихме втората стая с гипсокартон и сега се включвам да покажа. Това е втората детска или втората спалня на децата. Изцяло на гипсокартон. Вече само таван остава, но таваните ще са в последствие, понеже трябва да се пуснат едни периферия за скрито осветление, да се боядисат, както ще бъдат и тогава и таваните. И започнахме третата, последната стая. Тук се вижда конструкцията, тук ще бъде ниша за телевизора, затова е и тази конструкция с гърба. Ето и тази стена и днес предстои да завършим тази стая, третата спалня на етажа и след това преминаваме към банята. Ще се включвам, ще показвам и ще ви правим свидетели на процеса, как точно върви. Днес по план трябва да завършим тази стая с гипсокартон и да преминем към баните и утре най-вероятно коридорите. Гардеробното вече е отделено. И така. Това е последните 2 дни, което се извършва. Вече всяко нещо дава своя облик и придобива все по-завършен вид. Прозорците вече са обърнати с пяна. Гипсокартон отвън ще бъдат с фибран и така. Това е за момента. Ще имаме отново включване по-късно. Здравейте! Едно кратко включване. След последното включване. Ето, вече стените са
с шпакловани ръбове, ъгли, заложена е лента. Показваме и това развитие. Заложена е, както казах, лентата. Шпакловани са ъглите, снатките. Ето тук се вижда лентата. Мисля, че на клипа леко по-жълта седи. Изшкурено е и е готово утре за шпакловане. Ще се включим отново. Ето и тук как стана. Ниша за телевизора. И тук всички ъгли шпакловани. Тези стени не са умишлено, защото ще бъдат с ламинат. Вече имаме и вратата към банята. Готова. Тази стена предния път не беше готова, сега е готова. Така че заложени са и бордовете на таваните. Таваните умишлено не се слагат. Мисля, не знам, не съм сигурен дали обясних преди в по-ранни клипа. Таваните умишлено не се слагат, защото ще трябва боядиса стената, като този борд ще бъде същия цвят като стената, който е тук. И тогава да се сложи тавана, ще е по-лесно да се работи, така да се боядисва. Този борд трябва да бъде съответно с цвета на стената. Така сме решили, не бял, за да се открои от тавана. За това все още не е сложен тавана, за да може първо да се боядисат стените, а след това бордовете, разбира се, и вече тогава да се постави тавана и да се изкури и боядиса и той бяло. Решили сме да се такъв цвят като стените, за да няма отсичане, колкото и до сега опитът ми показва, че колкото и добре да се отсече винаги по ръбчето се личи отсичането. Няма как човешка ръка да го направи перфектно. Виждал съм много добри изпълнения, но отново не перфектно. Мен това ме дразни, затова правиме бордовете и стените един и същи цвят, за да нямаме отсичане и преливане. Така ъгъла по-не се личи. Това свършихме тук тези дни. Навън е един стресен ден. Прекрасен. Виждате, това е гледката от нашата спалня, рекичката и балкана. Слънцето свети точно срещу телефона, така че не съм сигурен колко се вижда, но все пак вижда се. Това е, което свършихме. Утре предстои. Двете бани са вече оформени. Ето я, това е нашата към спалнята и тук горе-долу даже сме сложили гипсокартон, с който сме показали къде ще бъде паравана. Ето я и детската. Остава да се облече и тази стена. Тук. Ето с този гипсокартон сме оформили 1 метър душ кабина. Тоест параван само ще бъде. Тук ще бъде съответно блок, вграден моноблок с ниши. Ето ги, горе-долу сме ги нарисували. И нишите над гърнето. И до него мивката. Първоначално мислех мивката да бъде разположена на тази стена, но идва така, че гърнето, ето горе-долу сме го маркирали къде ще бъде и няма да е удобно да застанеш с лице на към тази стена. Краката ти ще опират тук в мивката, така че ги направихме едно от друго. Съобразихме разстоянието, ще имаме място. В близките дни остава шпаклуваме първо тези стени, които сме подготвили и след това да доизляеме. Показвал съм го и преди тази разлика, тук, когато изливахме трегерите на първия етаж ни остана. Ето е разликата. Тук трябва да доизляеме в коридора и да положиме подолу заедно с баните и тогава вече да слагаме в коридора. Ще остане горе-долу само за тавани и за боядисване и ще слизаме надолу. Това е към момента. Очаквайте продължение. Ще се радваме да ни подкрепите. Като дадете палче нагоре и се абонирате за канала. Правиме го за да покажем как се развива нашата мечта, за да сме полезни евентуално на някои хора, също така да получим съвети от вас. Разбира се, за наши грешки, от които да се получим според вас. Това е от мен за сега. Ще се включим отново. Ето ги и тук бордовете се виждат.
Отново ще покажа. Прозорците са ни много мръсни, разбира се. От тук ще се опитам. От тук е малко по-добре, защото крие слънцето. Гледката е феноменална, която имаме. Влюбихме се в това място, точно заради нея, може би. И така, приятели. Чао, ще се видиме в ново включване. Не знам дали ще е отделен клип или ще продължим този, но към момента е това от нас. A few moments later. Какво правите, младежи? Галиме стената. Галиме стената да стане гладка. Цепи лепи и вулканизира. Влезни, покажи готовите. Не може сега. Нема показваме повече да ти не вземат хляба. А там докато чистят, докато шпакловат или каквото правят, аз чиста, подготвим стените от предпилно. Ето. Красота. Хоп. Да направим коридора и помощка да мине на целия втори етаж. Кои са готови тази? Тук. И та, посиличи. Чакай да пусна широко екранния. То много гадно. Гадничко. Нямам дай малко материални гребни. Дали дигне да вземат виждат? Дай на това преди. Добре. Да, ще дам. Това е на големия стаята. Да видим как ще стане. Сега гледката супер, защото вчера след 6 минути ще пречи. Ей, тая е готова. Но и дали се дава на около? Белва са. Нали това целта? Да излезем на все още късата тераска. Ставаш ли? Или само като главаме? Много ни е прекрасен двора, но ще стане някой ден. Хоп. За радиатор. Ивайло, влизай вътре. Не затваряй вратата. Да, Никола. Нещо искаш да кажеш? На кой е това стаята? Моята. Да я прикачи. Каче тук. Ти ще покажеш ли твоята стая? Да. Айде. Айде, дай. Аз ще вода, ти ходи и разказвай. Знаеш кое къде ще бъде? Не. Айде да видим дали ще предположиш. Здравейте, хора. Ето го складват помощи. Скрита маса. Не знам защо е скрита. Чуй сега и че ти обясна. Има работи. Там на стената ще имаш ламинат. Ламинат на стената. И тук, дето в момента е ватата, ще ти бъде леглото напред. Кой? Там под прозореца ще ти бъде бюрото. Здрасти, бюро. Така. Гардероба ще ти бъде ето тук. Здрасти, бюро. Да. И ето тук ще е телевизора. Здрасти, телевизор. Значи е така ще ми бъде леглото и аз като си лягам ще гледам. Точно така. Тук ще ти е вратата. Така. Да, твоето ела сега да ти покажа. Не ми показва цялото. Не ми показва цялото. Кое? Още не съм. Ще кажеш още нещо. Не, това е. На Никола. Ето там. И ти ще имаш такова ламинат зад леглото.
Тук ще ти е леглото, където е ватата. Общо взето в момента и на двамата в стаите ватата ви представлява леглото. Да. Не дей троши. Ето тук срещу леглото ще ти е телевизора. Да, видях. Ето там, на тази стена ще ти е гардероба. Тук ще ми е тераската. Терасата, да. Ето тук ще ти е бюрото. Или ще е под прозореца, или ще е на тая стена. Няма да има в тераса, ще идваш тук на брат, ти няма как там да има тераса. Ти ще се качваш на третия етаж на тераса. Защото няма как там да се излезе. Мамо, къде има стълба за третия етаж? Няма, мамо. Ето тук след време. Ето това ще е стълбището за втория етаж, което в момента само е затворено. Тук, дето ОСБ-то ще има един голям прозорец. А тук ще са... Ето така, извити стълбите. Хоп, догоре. Извити стълба. Мама, да. искам да скача. Ама не можеш да се качиш. Искам мога. И ето там, третия етаж, ето я капандурата. Мамо, искам мога. Здравейте! Включваме се днес с това, с което се занимавахме. Вече е към 5:40, към края на работния ни ден. Трябва и почивка. Останах последен в къщата. Сега ще покажа с какво се занимавах. Преди това с тъст ми шпакловахме в двете останали спални, които не са шпакловани. Ето с това се занимавах до преди малко. Вече гардеробното е оформено, наредено с вата, готово за редене на картон и шпаклуване. Това, което ще е, от тук ще има врата. Това ни е вратата, която ще се отваря насам. И от тук, откъдето вратата свършва, ще започва гардероб до края. Някъде около 3 метра и малко се пада, 3,20. Модулен гардероб сме си харесали, т.е. отделни модули и ние да си го редиме, на който искам да сложа едни плъзгащи врати и да има само врата за спалнята, така като свод входа към спалнята, без врата, защото ще станат много врати една до друга. Тук също, както казах, плъзгаща. Днес свършихме това. Ще пусна малко с LED лампата да се види. Ето, шпакловани стени. Започва да прескача много от лампата обаче. Видеото, съжалявам, извинявам се. Стени шпакловани финно за зашкурване. Тук направихме една лека реформа. Първоначално замисълът, говоря за кабелите. Сега ще ви покажа. Обърнах без да си искам към мене. Ето тук, където виждаме тези кабели да излизат от стената, направихме една реформа. Първоначално замисълът беше жената да има тоалетка с огледало тук, но понеже тук е 1,20 и 60 гардероб, ще остане 60, тя прецени, че ще е тесно. Затова тук ще използваме това ъгълче, което остава след вратата на банята. Тук е 1,10. Камерата изглежда малко по-малко лъже. Тази засечка е 1,10, напълно нормална за едно столче с малка тоалетка и огледало нагоре. За това пробихме и изкарахме. Тук беше малко трудно, сега ще покажа, понеже тази стена вече е затворена. Трябваше да дупчим тук и с дебело желязо да пробъркаме, за да изкараме кабел. Малко играчка, но все пак важното е, че се справихме. За това тук стърчат тези кабели. Не бяхме ги предвидели, но след това ги преместихме. Извинявам се отново. Както и два контакта, съответно долу контакта, който ще ползва жена ми от тоалетката за преси, сушуари и така нататък. И горе за климатик. Това е другата новост тук. Първоначално климатика беше предвиден да е там в този ъгъл, но понеже там ни се падат главите на спалнята, прецених, че колкото и да е наклонен климатика, винаги се усеща отдолу под него един лек полъх, така че сложихме го тук. Външното тяло ще бъде изкарано отвънка. Спалнята идва някъде до тук, докъдето е поставена тази маса, така че има близо 2 метра между климатика и спалнята, така че да не ни духа в краката. Това е шпакловани финно всички стени тук. Предстои да редим тавани, но може би преди това ще се заемам с гардеробното и коридора. Тук е следващата стая, която е шпаклована на големият ни син финно. Няма как да се разбере
нали, на камерата точно колко е финно и така нататък, но закупихме ето този нож, до сега тъстни работеше с малмашки, но сега закупихме нож, вече това е по-модерното и много по-удобно, което е по-важно средство. Тук също е, нали, шпакловано финно навсякъде и общо взето трябва да се зашкури с един жираф и да се редят вече тавани. Тези стени, които не са шпакловани, казах, ще има ламинат. Ламинат и боя. Стаите са почти готови за боядисване. Трябва една шкурка да бъде мината. Един жираф. Нещо ми се е отбелязало на главата. Сега виждам в камерата. Тук направихме ниша, в която ще бъде телевизора с скрито осветление горе. Може и да се повтарям, моля да ме извините, ако е така. Това е на следващия ден, което свършихме от миналото видео. Вече придобива вид, който много ме радва. Тази стена също не е шпаклована, понеже на нея ще бъде ламинат изцяло 3D тук, само че за разлика от децата. Много ми харесва гардеробчето сега как е изчистено, подготвено с вата. Утре ще редим картон. Само тази стена ще оставим без да нареждаме за сега, защото ще нареда ламината от другата страна и от тук ще е по-удобно да си пробия дупките без да мера за ключове, контакти и така нататък. Ето и тук имаме за другото нощно шкафче. Това е третата стая. Принципно няма какво да я показвам. Показвал съм я преди. Тя вече е също първа даже е шпаклована на втора ръка финно. Ламината там и така. Тук не знам дали показахме как се получи този отвор, който ще извиеме витите стълби. Утре предстои да пуснем още няколко кабела за нашата баня, която е към спалнята, да се оправи и там да се окабели, защото ето тази тук е окабелена, готова. Кабелите са изкарани, висят. Така че днес ще снимам и утре прогреса. По-натам ще се пробваме да снимаме и самите процеси по-малко, но е неудобно, защото, както ви казах, работиме сами изцяло и когато един снима, значи, че не работи. Пък гледаме да използваме максимално работната ръка. Жени, деца, всичко каквото може да се включва в помагане. Сега искам обаче да ви покажа, защото сега няма слънце, няма мъгла. Показвал съм ви много пъти, но аз се любовам изключително много на това нещо. С реката. Просто сме благословени да сме сред такава природа. Феноменална красота. За мен просто уникално нещо. И една друга красота. Това е двора, изхвърлен боклук от долния етаж, където ще се налива плоча. Нямам търпение да започнем с работеното на първия етаж, защото там е мечтата ни. Голяма трапезария с холна част и кухнята най-вече. Нямам търпение, както казах, да започнем там да полагаме основите, плочи. Долу искам вече да се види някаква работа и долу да се върши. То е свършено, не малко работа, но работа, която да придаде малко или много вид, да има по-завършен вид така и да може човек, нали, да се ориентира, да види някакъв ефект от работата. Нямам търпение, повтарям се отново, да започнем долу, но всичко по реда си ще направим почти изцяло този етаж, за да може да остане само боята, когато вече долу няма боклук, чакаме само мебели, да започнем да се качваме тук да боядисваме и обзавеждаме. И така. Уважаеми, благодаря ви, че ни гледате. Ако ни гледате, разбира се, ще се надяваме да трупаме все повече гледания, лайкове и така нататък. Дайте палец нагоре, подкрепете ни. Правим го от любопитство, от другото чувство е така, искам някакси да запазиме спомена какво се е вършило и в видео, да го имаме на платформа като YouTube,
да покажем, да стигне до повече хора. Ако сме сбъркали някъде, да бъдем поправени от вас, разбира се. Градивна критика, всякаква търпим. Подкрепете ни и вие, дайте палци нагоре, абонирайте се за канала. Ще има много видеа, ще има видеа и след като къщата бъде завършена, защото една къща постоянно има работа. Двор, градини, не говоря за зеленчуци и тем подобни, райграс, площадки, люлки, пейки и всякакви подобни. Имаме още много работа, много клипове, интересни, надявам се. И така, ще се видим отново. Утре ще видим, мисля, че трябва да направим гардеробното и да започнем да вървим към коридора. И да пускам още малко кабели. Вече казах за нашата баня. Ще снимам, ако има какво да се покаже. Надявам се, че ще има, надявам се, че ще лечи работа. Ще снимам отново. Чао за сега. Обичаме ви, обичайте се и вие.